троен. Има предвид нас, нашето голямо семейство на гимназия Банкер. Не е просто настъпващи и идващи от 24 май. Не е просто празникът на славянската мисълна култура. Част на професионална гимназия Банкер има своите първи випуски. Просто за това, както че празникът е троен. Имаме групата над средно образование, която се дипломира преди 3 дни. Имаме нашия прекрасен 12-ти клас, усмихнат ми се красавиците там на 5-я ред. Да са живи и здрави, от сърце ги поздравяваме всички ние. Има ли ги тези 12-ти клас? Къде са те? Искам да прочета нещо, което на 13 декември 1881 година е казано от Константин Иречек. Ние, можещите, водени от незнаещите, вършим невъзможното за кефа на неблагодарните. И сме направили толкова много, с толкова малко, за толкова дълго време, че вече сме се квалифицирали да правим всичко от нищо. За съжаление, 106 години тази фраза все още продължава да бъде така актуална, като че ли написана вчера. Много ми се иска, мили мои, да ви орисам и да вярвам, че поне на нещо толкова мъничко сме ви научили за тези 4 години, че със своя живот, със своите добри и достойни дела, поне мъничко да успеете да промените мнението на света за нас. Много ще бъда щастлива, ако успеете да го направите. Е толкова мъничко поне. Обичам ви. Ето тук съм приготвила орисията за първия от вас, който получи лиценз за банка или финансово-брокерска къща. Това е символичният капитал за неговото начинание. Орисвам го за успех, орисвам го за щастие, орисвам го с този символичен капитал, неговата банка или финансово-брокерска къща или хайде и застрахователна компания да бъде най-проспериращата. Пазете го до момента, в който се намери първият, който ще получи лиценз. Не казвам какво.